И здравейте хора, аз съм MasterBG и днес реших да снимам епизод първи на миналите пародия. Днеска може да направим две пародии или една, защото една искам. Една би могло и пак да се говоря с приятели си. И реших да снимам на миналите пародия. Малко бавно зарежда, не се притеснявайте за това. И сега сме готови да снимаме миналите пародия. Само един момент. Добре, чакаме да зареди. Значи бацата трябва да си намери превоз да стигнем до баца Симо Мездра и да се населим от тя и пиени. А че да опитам. Чекай бе, ти си пияна мутика бе, остай на мене бе. Гледай се прави. Запри бе, кимбара. Чекай бе, ти си пияна мутика. Деба то пияница, деба. Деба, майке му, деба. Майке му, деба. Чекай, стой, запри. Пътуваме за Мездра. Виж, гледай бе, Пешо, и тия пустияци пътуват за Мездра бе. Чей ги вземе с лаза. Баре де. Гасна жиглата. Абе, вие познате ли си му пиенец? Зато ние при него това не бе баци. Грозник, гледай какво под касака да стане бе. Гледай, направо се изпръгаш от кеф. Каквата ракета бате, направо ги. Да, да уиски бе, мил. Сара, се имаш ли? Я видя бе, брат, сега ще ти ги покажем овца, Ма, нищо, тук си тя на кезе, бе. Тук ще бъде така нищо, да ги съдим, бе. Треби го! И това не са да всичко за този клип. 2 минути и 18 или колкото там станат. Да, за като да кажа, може да се провидело. Това беше всичко за този клип. За вас бях MasterBG. И ако искате да видите още прави на миналите или на други ширеки, такива глупости, не забравяйте да се абонирате за моят канал, не забравяйте да щупите бутона на лайк и до виждане.